да са весели и спорни часовете ви. Уважаеми родители, ние, учителите от основно училище Отец Паисий, град Мартен, осъзнаваме голямата отговорност, която носим пред вас и обществото ни, да обучаваме и възпитаваме заедно с вас децата ни, поколението, което ще живее и твори по нормите и правилата на Обединена Европа. Надявам се и тази учебна година екипът на нашето училище да даде доказателства за своя професионализъм и висока нравственост. Нека си вярваме и подкрепяме. Нека бъдем здрави и силни духом. Ние най-искрено ви пожелаваме децата ни да станат такива, каквито ги виждате вие и в най-смелите си мечти. Нека заедно да посрещнем предизвикателствата на новата учебна година. На добър час в най-хубавото училище Отец Паисий, град Мартен. Училището за шампиони.